Никита! За нова година, брат, не живи вяло си. Година паса ли има така? Това година. Живи здрави. Саболе, какво се разпорана, бе? Не бълно, бе, тя не помна нищо. Не, вас не може ли, бе? Не, ти трябва да ме види. Много са любов, бе. Да пиеш ли? Да! Ще пара! Ще стана! Ще стана!